Здравейте, хора, тук сме на Т-марката или Фреш марката вече. Аз винаги се бъркам, хора. С това скапано име. Сега ще влезнем в Фреш марката да видим какво има. Ще си взема нещо. През това време ще ви кажа да се абонирате за всички канали. Дани Декстър, което това видео ще го кача. D&D Show и български синематик кадри. Така че ходете и го правете. С човек какво си вземе. Да си взема един снекс. И се отиде на касата.